Все повече мениджъри и ръководители на фирми се доверяват на услугата виртуален офис. Популярна по света, но сравнително нова за България. Идеята е внесена от Англия, но е адаптирана към българския пазар, обяснява експерта в тази област Кирил Попов. Виртуалният офис е услуга за провеждане на реален бизнес. Или както го определя господин Попов, това е реално представителство на юридически и физически лица, което спестява на мениджърите време и пари. Виртуален означава, че вие не плащате консумативите за офиса. Вие не подписвате договор за наем с хазяйката от горния етаж. Не наемате персонал, не го обучавате, не го търсите. Всички тези неща, те са непознати за вас. Също виртуален означава, че където и да се намирате, на море, почивка, в чужбина, в колата, на вилата, в къщи дори, вие пак имате връзка с вашите клиенти и вашите партньори. Затова така го нарекахме виртуален офис. Но той всъщност е съвсем реален. От 9 до 5:30 винаги има представител на фирмата. Виртуалният офис представлява реално представителство на юридически и физически лица с пощенски адрес, който могат да използват навсякъде в техни бланки или визитки, реален стационарен номер, който е личен за тяхната фирма. Не всеки мениджър на фирма от страната може да си позволи представителство в София, да наеме помещение, персонал, техника. Според специалисти, именно в такива случаи услугата виртуален офис е изключително практична. Деловите хора са наясно, че добрият имидж на компанията се гради на база престиж, което значи адрес на фирмата и модерно офис пространство. Фирми от цялата страна ни ползват в момента, които искат да имат представителство в София, искат да имат адрес, който могат да го опишат в техните бланки или визитки, или в техните етикети, искат да навлезат в софийския пазар. Също фирми, които вече имат офиси в София, големи компании, самите собственици на тези компании си наемат виртуален офис, когато си продават колата. Те не искат да притесняват тяхната секретарка. Основната услуга, това е основен пакет, така сме го нарекли. Това е пощенски адрес за получаване на пратки, писма, телефонен номер, стационарен софийски, с оператор, който вдига с името на вашата фирма, факс номер, който самия факс се препраща на вашия имейл. Дейността на фирмата, нейното местоположение и офис не са достатъчно условия за изграждане на добрия имидж пред контрагенти от страната и чужбина. Като едно надграждане стои компетентността на екипа и умението му да представя компанията по възможно най-добрия начин. Тук се включва и умението за умелото водене на бизнес кореспонденция.